Уважаеми господин министър на отбраната на Република България, уважаеми господин вице-адмирал, уважаеми господа генерали, адмирали, уважаеми представители на местната и държавна власт, уважаеми господин академик, уважаеми представители на академичната общност, уважаеми господа военни аташета, уважаеми випускници, студенти, докторанти, специализанти на Военна академия, уважаеми членове на академичния преподавателски състав на Военна академия, скъпи гости, приятели, близки и роднини на випускниците. Днескашния ден Военна академия изпраща с вълнение своите випускници, които са събрали знания и интелектуална мощ в аудиторията на академията. Те са повод за нас да се радваме, защото именно чрез тях академията доказва, че се е превърнала в определящ фактор в изграждането на системата за национална и колективна сигурност, както и в управлението на въоръжените сили. Радостен е факта, че през учебната година над 1500 обучаващи са преминали през аулите и учебните зали на академията. В момента завършват 28 офицера в 2 магистърски специалности в професионално направление военно дело и 168 студента в професионално направление национална сигурност. Сред тях имаме 46 отличника. Редно е също така да отбележим, че в академията се обучават 93 докторанта. Редно е също така да отбележим, че 15 защитени дисертации за научно-образователна степен доктор са факт през учебната година. Освен това, от преподавателският състав имаме 10 доцента и 1 професор, които са получили научното звание през 2014 година. Академията организира и ред курсове, където в 99 курса имаме участието на 960 специализанта, които повишиха своята подготовка. Ето това са цифри, които говорят сами по себе си за значението на академията. За това, че тези, които получават диплом от нея, могат с право да се гордеят, че са фактор в националната сигурност. Уважаеми випускници, както се казва, човек не може да намери началото и края на своя жизнен път, търсейки го само. Той се определя от други сили, които са свише. Единственото, което остава на него в избор, това е как да извърви този жизнен път. И ето това е величието на човека, да избере пътя, по който върви. Аз съм уверен, че в пътя, който вие сте тръгнали, в момента въоръжени със знанията, с уменията, с силата, която придобихте във Военната академия, ще намерите и своята реализация. Този път, разбира се, трябва да бъде стръмен, за да може да покорите върховете, за които мечтаете. И днес, застанали на един такъв покорен връх, имате право да се радвате по 2 основни причини. Първо, с удовлетворение да видите изминатият път, да оцените всичко това, което сте дали и това, което сте получили. Но освен това, имате възможност да погледнете напред, да видите нови върхове, които ви очакват. Не се плашете от новите хоризонти, които пред вас се разкриват, защото ваши крила вече са укрепнали и вие може да полетите към тях в името на нашата родина България. Уважаеми господин министър, уважаеми господин вице-адмирал, отговорно мога да ви кажа, че пред вас стоят бъдещите лидери в областта на националната сигурност, както и бъдещите командири на стратегическо ниво. Те доказаха със своя труд, че са готови да поемат от трудния път на своята реализация.
Уважаеми членове на преподавателския и академичен състав, така както родител се радва на своите деца, с благородство поглежда към техните успехи, съм убеден, че вие споделяте тези чувства. Нека това да бъде мотивацията за вашата работа по-нататък, за вашите нови успехи, за вашата всеотдайност, такава каквато всички я знаем. Уважаеми близки, роднини, скъпи приятели на випускниците, благодаря ви за подкрепата, която имахте към тях, защото тя им беше нужна да извървят пътя към поредната диплома, пътя към покореният връх. И те се радват два пъти повече, защото на този връх те не са сами, те са с вас. Подкрепяйте ги напред, за да може да имаме възможност за общи радости с тях. Уважаеми випускници, нека от тук нататък вашия път да бъде отбелязан с победи, с постижения, които са белезени именно със знанията, които сте придобили. Запомнете, че вратите на академията не са затворени за вас. Те са винаги отворени. И помнете това, което нашия патрон е казал. Не забравяй бащино огнище и не презирай стари обичаи. С това искам да ви пожелая попътен вятър и успех в морето на живота.